Здравейте хора, аз съм Ради БГ. Най-после мога да снимам. Махаме. Напуснем една музичка тук. Музика. Не бе. Ето. I was gonna go easy on you. To the back now. Wait, I'm racing around the track, call me NASCAR. Nailing hard on the trailer park, the white trash guard. Kneel before General Zod, this plan is Krypton. No Asgard. Ама не снимаше без Wi-Fi. Ано угорско. Бой, как съм я факнала на игра. Че не е комбо. Това тук ми беше 100%. Вижте. Всичко съм минал. На слуп. Всичко съм минал. И на updown съм. Така, гоето съм. Много пачки. Мога да си играем всеко него. Може да скочиме. Тук ме засраба ялко. Тук има. Кажете ми кое топче да вземем, на най-кефи е това ядреното бе. Ако искате да вземем последното, което е камерата. Добре, май няма никой да дойде. И мисля, че не сте ме чули какво казва Пропер. О, асфалт колко да, съм го играл, аз съм 26 минути. Скач. Мангалска пес. Не бе. Тук е яко мангалска. Еба. Аре, ще ми изправи шулкен. Дуетката се двете са на това джамп. Разбавиш се на това джамп. Сигурно ще да видите ли. Защото съм слаб на някой герим ялко. Ай, крашно в яло. Някой играе, но... Къде е така топ, нормална на тема. Се изгубих мисълта и умрах. Контрол е изи. Кажете ми какви са да се знае. Само без глупости хора. Без глупости. Ако иска да ми го кажа в чат, няма никакви проблеми. А нека да не го види. Защото ще му яда малко. Се казва. Так ли? Не, 100 часа ще чакам това да мине, не бе.
Ай, после. Чете, има една много готина музичка, къде ме кефи, да. Че къде беше? Ние сме с ядрено топче, не ни убива. Ние сме ядрени. Ние сме ядрени, не. Джак, така. Това го има в 37 на кое беше това първото, беше червено. Аре, това, добре. Тук иде. Зато тук не чакаме. Тук се чака. Да си бехме останали за бе. Бате, умираме. Не обадичко. Не се прибива. Айде пак появим. Без да вето ужасно. Нека моя ида. Спаска. Ви посрачи. Аре. Преди бях умрал пред много сериозно. Близо съм много. Чето, ето как го оставим да се врати. Чето, аре, това да направим. Като нищо не напиша. Сериозно, бата. Нека не ме гледам. Защо да бъдем аре, ке играем тук. Какво иска да ми правят? Та игра си е 3. Ужасно. На първото. Да, знаех си, аз съм 9. Аз бех 8 левел и не знаех, че ме атакуват. Сериозно. Им са ми свършили войници. Сериозно. Сериозно. Не мога да гледам на другите клипове. Другите клипове не ще му гледам. Си изтегнем нещо. Бе, тук какво съм си парила? Добре. Ще изтегнем с хак някой ден, бе. Аз ще изтегнем с хак пред. Просто тук цъкате и хора, търсите мисии 8. Това е просто много бебешко. Да го кажам като нямате хакове. Гледате в по-старите версии, търсите мисии 8 и всичко ви е... Мене всичко ми става на руски, ама на вас не знам. Май си 8 или как беше да иде. Май нема. Не намерям нещо, хора.
защото тук в случай не искам. Искам тук. Добре, бе. Ако искаш ходи на нашата стая, който зарядва. Добре. Ох, преча. Хубаво, защото взима. Някой прибрал. Абе. Абе, спрехме работата на фурната. Ох. Това е ужасно. Да го изключим. Опа. Снимаме. Снимаме, да. Снимаме. Хора, май ми е прекъснал клипа. О, SpongeBob игре. Ама ето знак на много кефи, хора. Това е сигурно много скучна игра. Моля да се оригва на клиповата. YouTube, снимаме, да, кача нещо. И май ще приключваме, хора. Кажете ми да играем на някоя игра. Защото